Случвало ли ви се да се събудите с болки, неотпочинали и без настроение? Решението на всички тези проблеми е възглавница Dormeo Air Plus Smart. Продукт без никакъв риск и 2 в 1 решение. Air Plus Smart осигурява ергономична поддръжка с иновативна технология OctaSpring, с естествено мека и комфортна текстилна материя за истинска наслада. Dormeo Air Plus Smart е с патентована технология OctaSpring с уникална структура на пчелна пита, която осигурява превъзходна поддръжка на главата и шията. В сравнение с пълнежа на обикновените възглавници, структурата и поддръжката на OctaSpring модула осигуряват стабилна опора. Невероятно, нали? Обработката Clean Effect осигурява регулиране на температурата и антибактериална защита за свеж и здравословен сън. А системата AirHix гарантира свежа и суха среда. Кълъфът с цип ви позволява да управлявате количеството на пълнеж спрямо вашите предпочитания, независимо от позицията ви на сън – гръб, настрани или по корем. Стабилната опора на врата спомага и за правилно положение на гръбначния стълб. Пълнежът от влакна Tencel е екологичен и практичен. Възглавница 2 в 1. Можете да избирате между класически комфорт или анатомична опора. Възглавница Dormeo Air Plus Smart е отличен избор при проблеми и болки във врата и гърба, алергии, нощно изпотяване, при нужда от персонализиран комфорт, за отлична почивка. Възглавница Dormeo Air Plus Smart